Словенският производител на селскостопански машини СИП спечели златен медал за своята иновативна технология за подбиращите сеносъбирачи Pickup Air на международното селскостопанско изложение Агра 2024 в Пловдив. Моделът Pickup Air 350F на СИП, чийто официален вносител за България е Agritop, събира фураж с най-високо качество и минимално съдържание на пепел, като предоставя на българските фермери възможност да подобрят качеството на събираните фуражи и да осигурят по-здрави и продуктивни животни. С нашия партньор Agritop, с който сме на Агра 2024, ние отваряме нова страница в нашето сътрудничество. Това е нашето първо събитие и съм сигурен, че присъствието ни в България ще е проспериращо. Изключително щастлив съм, че спечелихме златен медал за нашата иновативна технология за подбиращите сеносъбирачи Pickup Air. Нашата уникална и златна машина можете да видите зад мен. Това е сеносъбирач SIP Pickup Air 350F. Основната идея на машината е, че събира фуража с най-високо качество и с възможно най-малко съдържание на пепел. Тази уникална система събира фуража, като запазва хранителните му стойности. Фуражът не се прегазва от колелата на трактора, а се полага от лявата или дясната страна на сеносъбирача. Така фермерите получават висококачествен фураж, който не само подхранва животните, но и повишава тяхната продуктивност. Машината е отлично решение за качествено събиране на широка гама култури – люцерна, слама, пасища и други. СИП е компания с 70 годишна история, а марката е много добре позната в целия свят и е синоним на думата качество. Какво още предлага СИП? Ние сме фокусирани в тесния сегмент от сектора на селскостопанските машини, който обхваща оборудването за прибиране на тревно-фуражни култури. А защо да изберете СИП? Това е въпросът, на който се опитвам да отговоря най-често в кариерата си. Накратко, СИП е компания с иновации. Ние се борим да станем водещ лидер при машините за прибиране на тревно-фуражни култури. Разполагаме с решения както за малките, така и за големите стопанства. Фокусирани сме върху професионалистите в земеделието. Мисията ни е да предложим на клиентите си стабилно и здраво решение. Това за нас означава надежна машина, която е лесна за управление и обслужване. Като резултат от своята надежност и здравина, СИП е единствената компания на пазара, която предлага 3 години пълна гаранция, от която фермерите могат да се възползват неограничено. В България компанията тръгва с летящ старт след полученото заслужено отличие за иновации. Но не само това е определящо. СИП е лидер в производството на продукти, които са ясно таргетирани за различните видове земеделци. Ето какво ще предлага компанията в България чрез своя официален партньор Agritop. Разбрахме, че в България фермерите много често използват люцерна за хранене на животните, а при нея е много важно да се използват специални машини, за да не се унищожат листата и да се запазят възможно най-много от хранителните вещества. И точно в тази връзка ние предлагаме редица уникални решения, които със сигурност ще са интересни за българските фермери. Представяме най-голямата косачка на пазара – SIP Silver Cut Disc 1500T, както и сеносъбирача SIP Air 500T. Серията представлява най-новата технология за рязане на фураж – Swatch, за по-висока производителност и висококачествен фураж. С уникалните си и висококачествени машини и технологии СИП диктува тенденциите в селскостопанския сектор с иновативни продукти и технологии вече и в България, благодарение на Agritop. Повече информация и специална оферта за машините СИП може да получите от търговски представител на фирма Agritop EOD, като изпратите запитване на info@agritop-bg.com.